Знаете, аз буквално си направих татуировка. Каква е? Защо я направих? Така им дойде идеята. Всичко ще разберете точно в този клип. Първо, едноминутно обяснение, защо не съм качвал клип от около 3 седмици. Бях в сесия, ще да умра, направо много е зле и сега съм отчаян, защото май един изпит не съм го взел, но това ще го коментираме някой друг път, не сега. Той клип не е за сесия. Аз искам да си направя татуировка, откакто се помня. И по-конкретно от 12-ти клас, защото е до тогава да, нали, таци, яки, Обаче в 12-ти клас наистина исках да си направя татуировка. Сега, аз съм 16-ти клас. Той е 4-ти курс. От тогава съм минал 4 години. И аз това нещо го мислех. Всяка година. Кога ще избирах дизайни, гледах различни неща. Но чак сега реших всъщност да си направя първата татуировка. Ще видите малко кадри от деня, в който си правих татуировката. И след това ще се върнем да поговорим за други неща. Аз си чакам така на един подлес, има малко забавене. Дубкам едно кафе. Кринжвам, че влогвам на улицата, което е ужасно. Да. Ай, ще имам вътреч. Не е окей работата, брат ми. Днес не мога да стоя мирно, 10 минути, реши да се разхождам. При което естествено какво стана? Спънах се, изпуснах с телефона, който по своем бут на кафето, което ми поля. О, има отговор от цялата ръка ми поля. Всичко летнеше и сега използвах водата си, която има за да самия като някакъв идиот на тротуара. О, човек, пълна излокация си в пътя, но и също. Така вече съм си в насика цяла вечер. Така изглежда татуса с фолио. Сега ще го махам, което няма да го снимам, защото същевременно с това ще се къпя, защото мирише на гъс. Но ще го снимам след това без фолиото. Изглежда брутален. Много як. Да. Very fucking nice. Сега ще ви покажа как изглежда конкретно от този момент, преди да говорим за дизайна, защо го избрах и къде съм си я правил. Ето така изглежда татуировката ми след 10 дена. Като цяло изглежда брутално. Аз съм адски доволен. Сега за дизайна. Какво изобщо е това? Аз харесвам да гледам анимета и си направих татуировка на аниме герои. Не. Това е Corona Ultra от Fire Force. Не го избрах, защото толкова много харесвам героя. Просто дизайна ми хареса адски много и си казах, окей, това е, но брутално е. И освен това, това е една от по-малките татуировки, които искам, защото не исках да започвам с нещо огромно. Няма смисъл. Даже не знаех дали ще се възприема с татуировка, но много се радвам за това решение, защото много ми харесва. Две, къде се правих? Студиото е Мастилницата в София. Няма да казвам точно кой е татуиста, може би, защото не знам дали иска да го споменавам. Ако някой се интересува, налично мога да му кажа. Но в Мастилницата, изключителен професионализъм, всичко е супер стерилно, много, много точни хора. Ако ще се прави още, би трябвало да е там. Номер 3. Преживяването. Дали умрях ли от болка? Смисъл, разплаках се като малко момиченце. Смисъл, потекоха ли ми сълзички? Смисъл, супол, че имаше ли в устата? Ами, реално не. Въпреки, че много хора ми казваха, че тук е малко по-болезнено да се прави татуировка, не е чак толкова, не е приятно, естествено. Но за да си представите какво е, ако ви е жирила пчела, е горе-долу такова. Просто ако хванете една игла и почнете леко да се боцкате, това е. От хора с татуировка също така бих приел съвети как да я поддържам, какво да правя. За сега нещата, които използвам, са хидратиращи кремове, нали, след като вече спрях с крема, който е за здравяване. Сега използвам просто хидратиращи кремове и като излизам я мажа с слънцезащитен крем, защото не искам да избледнява. Искам да запазя черното, възможно най-черно, възможно най-дълго. Може да споделите вашето мнение за татуировки. Бихте ли наели човек с татуировки по лицето на работа, а? Ако е тука пише обичам Адолф. Виж сега, не знам кой е Адолф. То е просто име. Стига. Име ли бе? Име, а? То е име. Никого да го прави.
Мерси, че го гледахте. Ще се видим скоро. Чао!